Ще направя един кратък коментар относно откриването на Олимпийските игри. Много хора казаха много неща, естествено негативни, осъдиха церемонията за откриването на Олимпийските игри, нормално. Сега тук искам по-скоро да наблегна на някои други неща. За да не повтарям това общо взето, което сте го чували, аз по-скоро искам да отметна някои малко по-различни въпроси. Сега, ще започна с въпросната подигравка с тайната вечеря. Това, което ми направи впечатление на мен, ясно е какво са целяли, ясно е какво са представили, сега няма да повтарям това, което са повторили всички останали. Това, което ми направи впечатление на мен, че излязоха разни неолиберални хора, които казаха, че това всъщност не било препратка към тайната вечеря, а към картина на един холандски художник. Картина наречена Празненството на боговете. И тук трябва да се каже следното. Дори да приемем, че това е което са искали да представят въпросите организатори, тук става въпрос за нещо друго. А именно, каква е първичната реакция, която се предизвиква у хората? Защото именно това е важното, което се е получило и до което се е стигнало. Аз първо не считам, че са опитали да илюстрират въпросната картина, Празненството на боговете, но понеже има хора, които се оправдават именно с това, тук е важно каква е реакцията и с какво хората свързват тази сцена. Защото излязоха пак разни хора да кажат как хората не били чели, не се били интересували, не знаели. Значи, за да направиш подобна връзка, а не с тайната вечеря, да направиш връзка с другата картина, ти просто трябва да си от тези среди. Си го кажем директно. Средно статистическия човек, да си кажем честно, огромна част от хората въобще не са подозирали, че има такава картина на този холандски художник, за да правят връзка с него. Но тайната вечеря, ето това вече е нещо, което всички знаят и всички са виждали. Така че такива оправдания на неолибералите не са ми много смешни. Другото, което е това, някакъв отчаян опит да се оправдае по всякакъв начин грешката на въпросния неолиберален кръг от хора, които са създали това нещо. Защото, примерно, те много често виждам хората, които подкрепят Запада и евроатлантическите ценности, те много се смеят и много упрекват тезите, които са защитавани от хората, които, да речем, подкрепят Русия в войната с Украина. И тук аз имам един въпрос. Оплювате всяка една стъпка, всяка една пропаганда руска, но същевременно затваряте очите за пропагандата, която идва от другата страна на барикадата. Това още повече ме навява на мисълта, и аз просто съм убеден вече в това нещо, че просто има един, не един, а има няколко информационни балона и човек просто трябва да си прецени и да си реши в кой информационен балон иска да попадне. Там нататък нищо друго няма значение, просто това са различни светове, в зависимост от това в кой информационен балон се намираш. И ако хората искат да бъдат обективни, така наречените неолиберали, защото това е едно от най- нещата, които проповядват, че те са обективни. Ако искате да бъдете обективни, кажете нещата както са. Защото тук не става въпрос за картина, за която никой човек няма да се сети, като види тази сцена, която се разигра на откриването на Олимпиадата. И нещо друго, направи се една жестока подигравка с френската история. Естествено, това нещо въобще не се отрази, тъй като подигравката с християнството беше много по-силна и по-мащабна, повече събра прожекторите и правилно, но се направи една жестока подигравка с френската история. Една метал банда участва на церемонията. Може да сбъркам името, извинявам се на тези, които са по-наясно. Мисля, че се казва Глажира. Метал банда, която направи своя перформанс, така да кажем, в некоя да е сграда. Самата сцена преди да започне тяхната песен беше много, лично за мен ми направи много силно впечатление, тъй като просто съм се интересувал от периода на Френската революция. Ако сте гледали видеото, то не е трудно да се намери. Откриването започва, това го казвам, понеже
пак казвам, никой не му обърна внимание. Откриването на самата песен започна като една говореща глава говореше на френски. Една говореща глава, която беше украсена първо с мотивите на 18 век, когато се развила френската революция. И второ, Грим прическа всичко както си е по реда. И второ, завърши с едни големи червени, така да кажем, фойерверки, които наподобяваха кръв. Какво значи това? Тази отрязана глава може да се оприличи с две личности, лично за мен, от този период на френската революция. Именно Мария Антуанета и Луи 16. Естествено, Мария Антуанета е жена на Луи 16, краля на Франция, който е екзекутиран публично. Мария Антуанета също е екзекутирана публично, именно като са им отрязани главите, като са гилотинирани. Това естествено никой не му обърна внимание, защото първо кой ще се сети? Нали, те се сетиха за някаква картина там през 17 век, ако не се лъжа, на холандския художник, но разбира се, никой няма да се сети за отрязаната глава на Луи 16, която или Мария Антуанета, това, което са искали да изобразят. Да, за ето такива неща говорим. Аз се опитах да намеря между другото всички неща, които, защото наистина видях, че освен това с тайната вечеря и освен това с Луи 16, аз разбрах, че ако изгледам цялата церемония, ще намеря още такива неща. Видях, че е 4 часа и ви казвам директно, нямах времето да изгледам цялата церемония, за да видя за всичко, което би ми направило впечатление. Естествено най-лошото от това е, че първо е одобрено от християнска уж държава, казвам уж, защото след като видяхме това нещо, нещата някакси добиват много висока съмнителност. Второ, да потъпчеш и собствената си история по този начин. Не знам, просто много, много въпросителни се отварят. Отделно излязоха едни така риторични въпроси, какво ще се случи, ако исляма беше пороган по подобен начин. Какво ли ще се случи? И аз това така ще го оставя за вас. Така че това нещо сега, крайна сметка, Европа си го докара. Докара си го, бере си ядовете на Западна Европа конкретно. Разделенията между Западна и Източна Европа ще стават все по-големи. Знаете, че Източна Европа винаги е по-консервативна от Запада, във всяко отношение. Така че нищо добро не виждам да чака западния свят. Това нещо само ще направи така, че Запада да изглежда изключително слаб. Именно защото е принуден да усмее по този начин, да се подиграе по подобен начин на водещата си религия. Как биха гледали китайците на това, индийците, арабския свят? Кой от останалия свят ще каже браво на това? Естествено, ние тук, като християни, много от нас така осъдихме това нещо, както си му е реда. Аз даже често казвам, станах малко изненадан, че такъв отзвук получи предвид налаганата риторика от страна на Западна Европа. Но естествено, доволен съм, че получи подобен отзвук. Естествено, тук направи впечатление, Тръмп излезе и каза, това е ужасно. Осъди по всякакъв начин. Това общо след всички го осъдиха, но знаете, че всяко чудо е за 3 дни. Всяко чудо е за 3 дни. Положението на Европа просто не изглежда добре.